Да, мисля да тук е светло, че... О, леле. А? Няма страшно. Не, жал ми става, чака за машинката. Защо няма на машина? Аз не я направя. В принцип, да. Бе, чак за той нищо не е направил. Аз съм взимал за 1000 лева това. Да, ма, не убивай тук чак. Много сме далеко. Тя докато чакай, ти знаеш аз колко съм отнаровен. Съдите ли трябва да съдя за Маля. Аре, живи и здраве на работа, един му насъда да се побрат. То са много голям камък, казак. Средата ли? Да. Плял или... Не знам, ама е много голям. Че няма какво да снима там отгоре. Да. Значи или остана, или излезе и да чака, да. Къде чака? Някой ръкуваме. Не, аз много снимам, ма трябва да сляза там още. Отвънка се снимат. Аз трябва да сляза там още и да се кача пеша. И двамата да ме заснимам.